Здравейте, приятели! Специален поздрав за Нетко Патрона, най-добрият баща, който днес навършва 54 години. Специален поздрав от неговите петима зетьове, от двете му снахи, от двамата му скъпоценни синове. Нека да е жив и здрав, все така щастлив, весел и все така добър баща. Също специален поздрав от неговата половинка, Синка Патронката! Господ да ни дава здраве, Господ да ни дава щастие, здраве, щастие и късмет. И си пускай новият ключек. Господ да ни дава здраве, Господ да ни дава щастие, здраве, щастие и късмет. И си пускай новият ключек. Аз искам аз да живея с децата си 100 години. Аз искам аз да живея с децата си 100 години. Специален поздрав за Нетко рожденника, който днес навършва 54 години. За неговата съпруга Синка Патронката. Поздрав специално от техните синове, от техните снахи и от техните зетьове. Фамилиарно! Където и да ходиш по света, няма да намериш уюта, както в своята къщичка. Аман казат от гурбета. Където и да ходиш по света, няма да намериш уюта, както в своята дъщичка. Аман казат от гурбета. Аз искам аз да живея с децата си 100 години. Аз искам аз да живея с децата си 100 години. Децата си 100 години. Аз искам аз да живея с децата си 100 години.